Събирането на трюфели в Североизточна България създава все повече предпоставки за инциденти. Подробности по темата след минути в емисията. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Добрич, аз съм Николай Ангелов. Правят нов асансьор в болницата в Шумен. Вируси ни повалят по-рано тази година. Събирането на трюфели в горските масиви на Североизточна България създава все повече проблеми и предпоставки за инциденти, алармираха ловци. Най-много бракониери има във Варненска и Добричка области. Ловците настояват дейността да бъде регламентирана час по-скоро. Най-богато на ценната гъба е Лудогорието, където има и фирми за изкупуването и независимо от пълната забрана за посегателство върху нея. Трофелджийството се обърна на поминък за голяма част от населението. Специално развъждат кучета, които да търсят трофели. Има и фирми, които ги изкупуват. На територията на Североизточното горско предприятие, където сме и ние, официално не се е забранено събирането на трюфели. Дните за лов определени, които са, има хора в гората, което е предпоставка за инциденти. Така наречените трюфелджии се възползват от законодателството, което разрешава бране на гъби за лични нужди. При тях събирането на гъби не е за лични нужди, то е свързано с бизнес. За съжаление, тези, които събират трюфели, обаче не познават гъбите. И се събират трюфели, които са в червената книга, които ги има в България, и които пък са отровни и не подлежат на консумация. По този начин унищожават местонахожденията им. А има два или три вида такива трюфели, които са само на територията на България. Нашествие на берачи през последната година вече има и в област Силистра. Това са основно гастролери от Шуменско, които пречат на размножителния период на дивеча, казват ловците. Един трюфелджия ходи с по три кучета. Напоследък се наблюдава двама трюфелджии с бригада с търнокопите отзад, преорават оградата, гората за гъби и нарушават местообитанието на дивеча и спокойствието, прогонват го. Законодателят разрешава събирането на гъби в някои горски участъци, които обаче се дублират с ловните терени, за чието стопанисване плащат ловците, и тук отново има противоречие. Кардиолога доктор Росица Матева стана лекар на годината за област Добрич. Тя е номинирана от управителния съвет на регионалната лекарска колегия. Наградата доктор Матева ще получи тази вечер на тържество на Българския лекарски съюз в София. Доктор Росица Матева е лекар с 40 годишна практика, работи като кардиолог вече 30 години. Вирусните инфекции започнаха по-рано тази година. Само за първите два дни от тази седмица са регистрирани 19 добричли от наблюдаваните лекарски практики с остри респираторни болести. Заболяването започва остро с запушване на носа, кихане и суха дразнеща кашлица, каза неонатологът доктор Снежана Александрова. 82 души от наблюдаваните практики за първична медицинска помощ са заболели от остри респираторни болести от 10 до 16 октомври, съобщават от Треза и Добрич. Само за първите два дни на тази седмица болните са 19. Все още са спорадични случаи, единствено малко по-рано от очакваното започнаха респираторните заболявания. Заболяването започва остро. Както казват майките, от пълно здраве, с запушване на носа или с интензивно кихане, след което се появява бистра секреция от носа и започва обикновено една суха дразнеща кашлица, която трудно се повлиява. Най-ефективното средство за защита срещу грип е противогрипната вакцинация. Подсилването на имунитета също може да ни помогне в борбата с вирусите. За общо укрепване на организма, лекарите препоръчват някои билки, като котешки нокът и ехинацея, а за мълчуганите – антибактериални ваксини през устата. Грипните вируси се разпространяват предимно при кашляне и кихане. Честото измиване на ръцете спомага за намаляне на възможността за заразяване от повърхности. Трябва да избягваме контакт с видимо болни хора, а при поява на симптоми своевременно да търсим медицинска помощ, като се избягва самолечението, съветват специалистите. Нова схема за измами върви по селата в Шуменско. Жертвата е възрастно семейство от село Мараш. Мошениците на сила сменили улуци на къщата им, накрая задигнали спестяванията им. Група мургави мъже нахлули в дома на Леля Добринка и болния им мъж. Без да приемат категоричното и несъгласие, започнали да свалят старите улуци на къщата с обещанието, че ще ги подновят на супер ниска цена. Няма вика да говориш, няма вика да се обаждаш, никъде нищо.
не ми дава да мръдна. Не ми дава да мръдна, вика. До единия хванама тука. Зрусама, няма, вика. Няма се обаждаш, вика. Няма на никого да се обаждаш. Ние ще го направим, ще видиш колко бол ще стане. Само за половин час наредили новите ламарини и представили сметката. Около 700 лева. И ги държа и тука. Държа ги, кога трябва се вади. И извадих парите, затворих вратата. Докато броила парите, един от престъпниците се вмъкнал в стаята при нея. Уж е последвал на излизане, но ловко успял да задигне остатъка от 500 лева. Ще ги посъветвам да не отварят на никого. Щом са непозначи, въобще да не се занимават. Въобще. Оказало се, че освен без спестявания, възрастната двойка ще има и допълнителни разходи по улиците. Те са поставени некачествено и ще трябва да се плаща за ремонта им. Ало измамниците също продължават да атакуват Шумен и района. Вчера е измамена 79 годишна жена от Шумен. Потърсили са я на домашния телефон и са й съобщили, че са необходими 30 000 лева за лечението на нейния близък. Жената е разбрала, че става дума за измама. Последвало е второ обаждане, по време на което измамниците са я заплашили по телефона, че ако не даде парите, ще й нанесат побой. Тя не се е поддала на заплахата. Последвало обаче трето обаждане по схемата с полицията, на която да се действа, и тя, мислейки, че помага на униформените, хвърлила 800 лева през терасата си. Само за половин час са направени над 10 опита за измами по телефона. Нов асансьор ще бъде изграден в многопрофилната болница за активно лечение в Шумен. Необходимите за това 300 000 лева ще бъдат отпуснати от Министерството на здравеопазването. 14-етажната сграда има само един асансьор за близките на пациентите и пред него редовно се вият огромни опашки. С проблема беше запознат здравния министър Петър Москов още при посещението му през април в Шумен. Здравното министерство вече отпусна половината от предвидените средства. И ние сме започнали процедура по предварително проектиране, т.е. преценяване къде точно да се изгради асансьора, тъй като действително първоначалната идея беше да се изгради външна кула на южната страна на хирургичния блок и съответно там за да не се губят квадратни метри от площите на болницата. Оказало се, че конструктивните особености на сградата налагат промяна в първоначалния проект. Сега се планира изграждане на асансьор вътре в самата сграда. В момента текат до уточняващи процедури. Старите асансьори подлежи на следващ етап да бъдат подменени самите асансьори с по-съвременни, без да се изграждат допълнителни. И на практика по този начин всички асансьори до няколко години ще бъдат нови. Очакват се останалите 150 000 лева от бюджета на Здравното министерство да бъдат преведени по сметката на болницата през следващата година. Само за два дни криминалисти от Велико Търново съвместно с служители на районно управление Горна Оряховица разкриха извършители на въоръжен грабеж. Престъплението е извършено на 14 октомври, а четиримата обвинени са задържани за срок от 72 часа. Четирима маскирани мъже нападат 44-годишният горноряховчанин пред дома му, като насочват срещу него пистолет. Те са му отнели сумата от 300 лева, два мобилни телефона, свидетелство за управление на моторно превозно средство, както и други вещи, които са се намирали в мъжка чантичка. Две неизвестни лица са извършили въоръжен грабеж на 44-годишният мъж от Горна Оряховица, прибирайки се от град София. При паркирането на автомобила лицата се придвижват към него, насочват оръжие и са го заплашили, след което са му отнели сумата. От допълнително извършените действия на полицаите от сектор криминална полиция е извършен оглед и след допълнителен подробен анализ на фактите и доказателствата са установени 4 лица, 3 от София и 1 от град Перник, като евентуални извършители на престъплението. Мъжете са на възраст от 20 до 25 години и след последващи действия е потвърдено, че единият от тях е бил служител във фирма, която е работила съвместно с потърпевшия. Грабежът е извършен след предварителен сговор, при който извършителите са имали информация, че нападнатият от тях мъж е трябвало да носи в себе си сумата от 50 000 лева. Правят предварителен сговор, като едното лице, вече уточних, подава информацията за шофьора, за микробус, с който е бил. Други две от лицата осигуряват оръжието, с което е заплашен шофьора, както и осигуряват и маските с прорези на очите и устата.
Намерени са част от вещите, както и оръжието, с което е заплашен шофьорът. Всички те са били изхвърлени в близост до билборд на кандидат за президент. Повдигнати са обвинения от районна прокуратура Горна Оряховица и лицата са задържани за срок от 72 часа. Комплексният онкологичен център в Русе дари дрехи на хората от приюта Добрия Самарянин. Кампанията на Прави добро премина под мотото «Приятел в нужда се облича». В началото на месец октомври комплексният онкологичен център в Русе стартира акция «Направи добро, обличи приятел». Повод за нея бе Националният ден на благотворителност, който се отбелязва днес. В приюта бяха дарени дрехи не само от Русе околността, но и от Смолен, Ямбол, София и други. Събиране на дрехи, които хората не ги ползват, но са годни за ползване. И събрахме около 400 кг дрехи. Повечето са за есенно-зимния сезон, което всъщност ще ни влезе в полза на хората от центъра тук. И бях много приятно изненадан, за което благодаря на всички, които изпратиха дрехи. Захаринка и Петър признават, че не са очаквали тази подкрепа и изразяват своите благодарности към екипа на онкологичния център и към хората, които също са се включили в кампанията. Доволни сме, не сме очаквали, но това е и ново уважение към нас и тези благородни хора, които са го направили, много им благодарим. Все пак за жеста, които са го направили. Много сме доволни. Имаме нужда от дрехи и се радваме, че има такива хора като вас, да ни снабдят с дрехи. В знак на благодарност, хората от приюта подариха художествено оформена бутилка и нарисувано пънче. Кампанията ще продължава, а целта е за напред тя да се превърне в традиция. Две жени станаха поредните жертви на телефонни измамници в Русенско. Те са били подлагани по една и съща схема – да помогнат на полицията за задържане на мошенници. По информация на русенската полиция, само днес до обяд са били получени 12 сигнала за опити за измама. В единия случай измамниците са се представили за главен инспектор във второ РПУ, а в другия – за инспектор от главна дирекция полиция. 51-годишна жена се е подвела, че ще бъде измамена и трябва да съдейства за залавянето на мошенниците. Така, около 9 часа сутринта тя изтеглила от банка 8000 лева и ги оставила в междублоково пространство до банката. В другия случай жертва на измамниците е станала 93-годишна жена, която опаковала 7000 лева и два златни пръстена, които хвърлила през терасата си. През последните дни подобни случаи зачестиха. Вчера само за 30 минути в Шумен е имало 10 опита за телефонни измами. От полицията отново припомниха, че те не искат подобно съдействие от хората и не е нужно те да дават пари. Тъй като и поначало телефонните измами последните месеци са доста актуални в цялото общество и именно престъпниците използват тази актуалност вече да се представят като мними полицаи. И това по някакъв начин буди някакво доверие в пострадалите, независимо на каква възраст са, те вече са с готовност да съдействат само и само да бъдат разкрити, но пак искам да кажа, че нашите методи и всичко, което е заложено като нормативна база в нашата дейност, не включва абсолютно такива действия, каквито предлагат мнимите полицаи да се хвърлят пари през балкони. Съветът, който служителите на русенската полиция отново дадоха, е при подобни сигнали да се търси незабавно обратна връзка с близките и съдействие през телефон 112. Дунав мост ще бъде затворен от сутрин до обяд в рамките на 3 дни в края на тази седмица. Това съобщиха официално днес от Агенция Пътна инфраструктура. Както вече съобщихме, спирането на движението по съоръжението се налага заради техническо изпитване на моста след ремонт на територията на Румъния. Дунав мост ще бъде затворен за всички видове товарни и леки коли между 7:25 и 12:20 в петък, събота и неделя. Желателно е превозвачите да се съобразят с предстоящото ограничение, за да не се натрупват дълги опашки на подстъпите към съоръжението. Това беше по-важното от деня в новинарската емисия. От мен Николай Ангелов и екипа ни. Спокойна вечер. Останете с програмата на ТВН.